Здравейте хора, днеска станах свидетел на мой стар канал. Ето искам да ви покажа видеоклиповете и софтуера и ще ви пусна забавно, което искате. Или от едни от старите видеа ще ви пуснем. Ето това. Ето това вижте видео. Ето това. И сега ще едно друго ще ви пуснем. Искам да видите, да чуете. Снимаме едно видео, 24 часа лайв за 100 000 абоната. Ако искате още такива видеа, оставете по един лайк, абонирайте се за канала ми, искаме да съберем 5000 лайка и 100 000 абоната. Запознайте се! Това е Никола Вичи! Ето така, да си здравей, чакай да обърнем, ето така. Той ли искаш участва? Ето това са видеята от предишния ми канал. Ако ми стигне батерията, ще го качим в TikTok и в YouTube. Не забравяйте, имам си нов канал. Хора, псуете ме в TikTok, аз съм в TikTok. 7 абоната. Хора! Той има предвид. Аз стана свидетел. Премахнал профила, защото е така го е направил нарочно. Ама за една си измама. Google! Ама нали имаш TikTok? Сега се скоро очаквайте и очаквайте 100 000 абоната и 5000 лайка. Запознайте се в днешното видео. Ето това за лайв. Покажеш. Никола Денев, Димитров и Калян се покажат. Ето ги. Това е предишния канал, де празнувахме. Че извадихме един тук едно момче си казва. Ако искате да гледате още такива видеа, оставете по един лайв, абонирайте се за канала. Искам да съберем 5000 лайка и 5000 абоната. И чаоте до после. Чао. И очаквайте ни на лайв 7 часа. Чао.